Добре дошли в курса "Как да накарам детето да ме слуша" за деца от 2 до 7 години. Това е първият курс за родители от поредицата "Родителство с обич и граници" на Монти Уей Монтесори у дома. С мен Мила Томова-Парсийска, сертифициран Монтесори педагог, майка на породени и основател на двуезиковата къща на децата Мила Монтесори в град Плевен. Много родители смятат, че родителството е по инстинкт, ще им дойде отвътре и влизат сравнително неподготвени в това огромно предизвикателство. Сблъскват се с ситуации, не знаят как да реагират и се чудят защо не им се получава и защо ежедневието им е изпълнено с крясъци и напрежение. Всичко това е съпроводено с чувство за вина, усещане за провал, че явно вие бъркате някъде и не се справяте. Истината е, че ако родителството беше наистина по рождение, то тогава нямаше да има цял букет от професии, свързани с ранно детско развитие. Педагози, психолози, ресурсни учители, медицински сестри и други, които да подпомагат децата в тяхното израстване. Не е нужно да си перфектен родител, за да си прекрасен родител. Това, което трябва на съвременните майки и татковци, са не да станат професори във всички тези области, за да могат да съжителстват пълноценно с децата си и да им помагат да израснат и да достигнат върхове, ами да получат конкретни работещи насоки и едно разбиране за детската душевност и какво ние в себе си трябва да настроим, за да се свържем едни с други. Именно това ще намерите в курса "Как да накарам детето да ме слуша" за деца от 2 до 7 години. Принципите, които ще видите тук, са изведени от книгата ми "Родителство с обич и граници", но надградени с допълнителни казуси и разисквания, които няма да ги видите никъде другаде. Разделили сме курса на 3 ключови модула. Първият е основни принципи и очаквания. Да погледнем навътре в себе си, да си дадем сметка ние как сме били отгледани и какви са очакванията и вярванията, които подсъзнателно съпровождат нашите нагласи и определят до голяма степен нашите очаквания и как се държим спрямо своето дете, особено в трудните ситуации. Втория модул са практически насоки и работещи принципи за всяка възраст от 2 до 7 години. Ще видите точни инструкции с пряка реч какво послание може да отправяте на детето си в конкретна ситуация, какви са възрастовите особености, които трябва да имаме предвид и някои универсални принципи, които важат за всички възрасти. Последният модул е може би най-интересният и той е свързан с разискване на реални казуси, изведени от книгата. Трудни ситуации и техните решения за спокойствие и разбирателство у дома. Отново с разбивка по възрасти. Всички тези насоки изпитано са проработили с десетки семейства в продължение на над 8 години работа и подкрепа в детската градина, а от последните 4 години и лично с моите породени момчета. За мен е чест да ги споделя с вас, за да изпитате и вие какво е родителство с обич и граници. Приятно гледане!